Ако тези 660 000 мегават часа бяха работили миналата година американски централи, за сметка на това беше спестена вода в язовирите на НЕК, за същите 660 000 мегават часа или 600 000 ги смятаме, по 150 лева да бяха продадени в началото на годината, при положение, че ние имахме цени по 200, по 300 лева на ден напред, това означава, че тия 600 000 мегават часа по 150 лева, 90 милиона приход на НЕК. И спестен разход от това, че не се плаща разполагаемост. Разбира се, за да е точна сметката, трябва да извадим цената, на която НЕК е продал тази енергия, същите тези 600 000 мегават часа през миналата година, през лятото на цени далеч по-ниски от тези 150 лева, които можеше да получи НЕК тогава. И считахме, че сме изяснили темата с това, че американският централи трябва да работят на 100%. Нека да продава своята енергия от ВЕЦ само като пикова енергия, защото винаги може да определи в кой час да пусне и в кой час да не пусне електроенергия. Най-високата цена на електроенергията е по време на пика. Сутрешен пик, вечерен пик или дневен пик, когато няма слънце и цената е достатъчно висока. И да се върна към днешния ден, днес се намираме в ситуация, в която ВЕЦ-овете работят в момента с над 300 мегават часа. За да не се оправдаете с борсата, съм извадил справка точно колко енергия продавате на борсата днес, на ден напред. Тази енергия е 200 мегават часа за 203 мегават часа за 2 часа. Т.е. има енергия от ВЕЦ, почти половината, която се ползва за регулиран пазар. Вместо да работят американски централи. За мен, меко казано, това е безобразие. Това лошо управление на системата, това, че американският централи не произвеждат енергия и в същото време се използва енергия от ВЕЦ, увеличава цената на електроенергията в България. Увеличава е значително. Защото малки допълнителни количества на борсата, както се случва няколко пъти през този месец, имат огромно влияние върху цената. Само като изгрее слънце, заради либерализирания пазар, и цената на енергията в България пада от 150 лева на 80 лева. Тоест днешната цена нямаше да е 100 и няколко лева. Не, днеска колко е цената? Нямаше да е 101 лева днеска днешната цена, а вероятно щеше да е 80 лева. Или дори по-ниска. Ако вие бяхте продали тази енергия на пазара ден напред, а не бяхте ограничавали американския централи. Не говорим за парите, които щяхте да си спестите от тази намалена разполагаемост. Само в днешния ден, и за да не говорим празни приказки, като свърши днешния ден в 24 часа, моите експерти ще вземат всичките данни. Колко енергия е продадена в свободния пазар, колко енергия е влязла в регулирания пазар, по каква цена, каква е разликата в цената между борсата и регулирания пазар, каква е върху тази същата енергия, колко разполагаемо сме платили и вероятно ще установим, че само от днешния ден загубите, които са натрупали в НЕК, са в размер на вероятно стотици хиляди. Утре ще мога да ви кажа точната цифра. Задавам този въпрос, за да уточним тук пред всички колеги народни представители, включително днес имаме и медии, това е недопустимо. И това не трябва да се повтаря. Водата, която вие имате в ВЕЦ-овете, трябва да направите всичко възможно да продадете на свободния пазар. За днес сте дали 170 лева цена, защото ще ми отговорите вероятно, че сте предложили, ама не са я купили. Вие сте предложили по 170 лева. И при цена, средна цена за региона, около 70 лева. В различни часове, между 0 и 4 часа, дори под 70 лева. Как очаквате да продадете цена на тази енергия на цена от 170 лева? Какие 170 лева ние не сме ги виждали на борсата от поне 10 дни, да не кажа 15 дни. Миналия януари, вероятно, нито един ден в миналия януари не е имал такава цена от 170 лева. Това е моят въпрос. Надявам се да ми отговорите. Надявам се дни като днешните да не се повтарят. Утре ще извадим,
ще направим точна калкулация за това какво се е случило в днешния ден, колко повече средства са платени заради разполагаемост на американски централи, каква е загубата от тази енергия, която се използва за регулиран пазар, вместо да бъде продадена на свободен пазар. Благодаря. Уважаеми господин председател, уважаеми господа народни представители, уважаеми господин министър, ще отговоря на този и на всички останали въпроси, но искам малко да започна от по-отрано, защото тази година може би е разделена на два периода, нали, за да стане ясно на всички. Нали, първият период е до месец юли и вторият период е след месец юли. Това е, характеризира се с отпадането задължението на НЕК да изкупува ВЕИ-тата 4 над 4 мегавата, както и топлофикационните и заводските централи. Сега мога да кажа нещо. Господин Ильев, извинявайте, че ви прекъсвам. Да. Значи тези законови промени сме ги правили ние. Няма нужда да ви казваме. Ние знаем как работи модел. Искам да ми отговорите конкретно защо днес се работят вецовете на 300-400 мегавата. 200 мегавата продавате на свободния пазар, другите 200 вкарвате в квота. А в същото време с 200 мегавата по-малко поне. А, пропуснах един много съществен момент. Вие през деня ползвате енергия, за да помпите вода в помпите. Ще обясня и това. Да. Не, аз искам само да кажа, защото ако не беше... Защо не продавате? Аз разбирам, че имате излишна енергия. Защо не продавате на борстата енергия? Така всички щяха са доволни. Бизнесът и населението, населението много малка част от него, която е на либерализиран пазар, но бизнесът щеше да има по-ниска цена на електроенергията. В същото време вие щяхте да си спестите разходи, защото американски централи, работейки повече, плащаме по-малко. А ние помпим вода. Помпите върхова вода. Тая вода, вероятно в 2 часа днес, е 120-30 лева. 30% ефективност губите. Като е помпите, тия 50 мегавата ги погледнах отдея, че бяха. Тия 50 мегавата на 120 лева ви се качват нагоре, после губите 30% ефективност, те се връщат на 156. Тоест себестойност на тая енергия ви е станала 160 лева. На кой ще продадете на 160 лева тая енергия? Не, аз започнах с това, защото ако не беше направена тази промяна в закона, сега щеше да бъде още по-зле. Само за това искам да кажа. Да, защото вижте, защото преди промяната в закона, заявките за регулирания пазар идваха с един час, след като е приключила работата на борсата. И на практика НЕК за това нямаше възможност тази енергия, която е излишна от регулирания пазар, да я предлага на борсата. Сега, за конкретния ден, за днес, нали, за използваемостта на американските централи. Сега, ако погледнем вие, защото хващате цялата година, използваемостта на американските централи второто полугодие, нали, е над 80%. Тя можеше да бъде и 100%, имам го и по месеци, като за декември месец е над 90%. Използваемостта на американските централи не може да бъде 100%, тъй като ние пазим един диапазон, който се ползва от ЦДУ за регулиране на енергийната система. Това е законово наше задължение. Дали ни е изгодно или не, тук не го поставим, но ние за това пазим този диапазон и не можем никога да имаме... Господин Ильев, това са 60-70 мегавата. Не са, над 200 мегавата. Над 200 мегавата. А днес имате 260 вецовете, които ви пазват. Днес ще кажа и за днес. А днес тези централи ви работят на половина. Това означава, едната централа е 700 мегавата, другата централа е 880, нали така? От 1500 работят 700. Тоест 700 не работят.
Да изключим тия 200, 500 не работи. Не, ще кажа и за мен. Господин председател, само една процедура. Нека да чуем. Заповядайте. Да не го прекъсвате. Да, го да. Чуем и цялото. Да, вие няма ви прекъсвам, а друго не отговорите. Въпреки на въпроса. Ако не получим отговор точен и ясен, ще се създаде съмнение, че нещо имате противоречие помежду. Не, не ги получаваме отговорите, затова искам конкретно на въпроса. Ще кажа за днес. От неделя имам обявена висока вълна в каскада Арда. И от снощи по разпореждане на ЦДУ централите от каскада Арда работят на 24-часов режим. Там има, няма изгода, неизгода и те работят и поради тази причина са намалени американските централи. Сега, нали, да, ще обясня и за борсата. Цялата енергия е пусната на борсата. Имаме в определени часове над 500 мегавата допълнителни количества, които са пуснати на борсата. И те, много голяма част, са продадени тези количества, но не всичките. Не всичките. А цената, която пускаме на борсата, е 90 лева. Не е 170 или нещо друго. Има наистина и по 170, но тя е енергия, която... Сега за помпите днес... Не, ако искате, мога да ви дам точни данни. За помпите днес, тъй като имаме много голямо производство от ВЕИ-тата, достигна над 800 мегавата и тъй като чисто за да може да облегчим енергийната система с колегите от ЦДУ, и от енергийния оператор сме се разбрали, защото с тях работи, мога да кажа, не само колегиално, но и доста приятелски, те управляват всички водни ресурси. Нашите препоръки, които ги даваме, са само препоръчителни, а ЦДУ има право да спира и да пуска. Днес помпите, които бяха пуснати, на Белмекен бяха пуснати помпите, бяха пуснати по разпореждане на ЦДУ, защото имаше огромно количество ВЕИ и те беше свален и товара на американските централи. Това е в рамките на деня. Аз мога да ви покажа това, дето казвате, утре ще ги имате. Аз ги имам данните и в момента, след малко ще ги имам за утре. Добре, въпросът беше, защо допуснахте този излишък, а не продадохте енергията на борсата? Пуснали сме енергията, ако вижте, само пуснали на 170 лева. Не е на 170 лева, как от 90 лева започваме да продаваме. И стигате до 170 лева. Тоест няма ако как на 170 лева, ако някакъв ако има търсене, ние го продаваме първо на 90. Ние не можем да губиме, тъй като от американските централи трябва да се покрият. Там също плащаме емисии. Мен ще ми бъде много лесно да я пусна по 70 и после да източа и фонда. Не ми е такава целта никога била от американските централи. Само ще ви кажа две цифри. От началото на годината НЕК е предложил на борсата 17 000 мегават часа, което му е по ангажимента и което е над ангажимента 31 000 мегават часа. Значи НЕК е предложил 48, от тях са продадени само 28. Цялото количество, както поехме ангажимент, цялото количество, което излишно го продаваме на ден напред. Това е което е предложил НЕК от началото на месец януари. Да, само на ден напред. Не говоря за дългосрочни или това. По принцип, от януари месец НЕК не търгува по никакъв друг начин на свободния пазар. Само ден напред. И се стараем максимално да натоварваме американските централи. Имаме за декември над 90% използваемост на американците. Господин Илиев, да, ние говорите на въпроса. Те са тук, е колегата от ТЕСО и той ще ми каже. Вие не ми говорите на въпроса. Вие ми обяснявате принципни положения. С част от тях аз не съм съгласен. Вас квотите на американския централи въобще не ви вълнуват, защото тези как квоти... Как да не ви вълнуват? Не ви вълнуват, защото тези квоти ви се дават от фонда. Те ви се плащат от фонда тези квоти. Да. Тоест разхода ви за какво квоти не влиза в уравнението. Не влиза в уравнението. За защото на НЕК, точно за същите квоти, те са емисии. За едно и също нещо говорите. Не, има и други. И енергия има, и емисии. Енергията ви е колкото повече работи... Емисиите, вижте, емисиите са, ни се покриват на 8 евро.
Те ви се покрият на 8 евро, но това, което не сте си взели регулатора, ще ви го даде с регулаторното решение от 1 юли. Винаги е било така. И вие го знаете това. Ще имате недозет приход, който ще вземете. Тоест, американските централи трябва да работят на максимална мощност, колкото се може повече. Аз разбирам, че трябва да ги намалявате, да не са на 350, а да са първо за системата, второ заради това, че може да нямат такова голямо потребление. Обаче, когато има потребление, по средата на зимата, и вие пускате вода, вярно, аварийно, за да изпразните язовирите, за да не дойде голяма вълна, тази вода, тази допълнителна енергия трябва да я продадете на борсата, защото в противен случай вие трупате огромни загуби. Това не се опитваме да ви обясним. Продаваме я, ама не сте я продали. Еми ето вижте колко сме продали. Ето аз ви казвам, в момента, от 2 до 3 часа, енергията, която продавате на борсата е 203 мегавата. Сега точно в този момент, в справката на ЕСО, вие произвеждате 306. Къде отиват тия 103 мегавата? Те отиват в квота, в помпи или в нещо друго. Ние имате и интрадей. Тоест, ако не сте очаквали нещо вчера на време, не сте реагирали, късно ви е дошло разпореждането от Министерството на околната среда, вие тия 100 и колко мегавата, вместо да помпите помпи, да губите 30% само от това, че ефективно само от това, че помпите помпи, можете да ги продадете в рамките на деня. Продаваме. На каквато и цена да ги продадете, пак ще сте по-добре, колкото да купите помпи. И там продаваме. Основният продавач на в рамките на деня също. Добре, на мен не ми отговорихте на въпрос. Аз не получих задоволително обяснение по този въпрос. От тук нататък казвам и на цялата комисия, възлагам на експертите в комисията всеки ден да следят каква енергия е произведена от ВЕЦ, колко от тази енергия отишла на борсата, е продадена, колко от тази енергия влязла в квота за сметка на американски централи, при положение, че американски централи не са натоварени напълно. Няма спор, ако са натоварени на 100% американски централи, нямате енергия, трябва ви за регулиран пазар, вие ще пуснете ВЕЦ. Обаче при положение, че имате разполагаемост в американския централи да ги намалявате, да ползвате вода за регулиран пазар, разбирате какви загуби се трупат. Утре ще ви кажем за днешния ден, каква загуба се натрупала конкретно за днешния ден. Няма такова нещо. От началото на годината аз мога тук пред всички да го кажа, утре могат. Заповядайте при мен да ви покажа данните. Не сме продали нито един литър вода преди да се натоварят американските централи. Даже сме имали оговорка в дните. Днес имаме висока вълна, не може да не пусна 250 мегавата. Има нужда, няма нужда, те трябва да върват, защото иначе ще прелеят. А защо не ги пуснахте на 44 лева тия 250 мегавата и щяха да извървят всичките? Защо ги пускате на 170 часа тази енергия, за да не отида? Нали ще губя от това? Как ще губите? Вие сте производител с най-ниската цена на електроенергия в България, благодарение на ВЕЦ-овете. Всъщност ВЕЦ-овете са най-евтината енергия в България. Ама през нощта е на 44, не се купува. Защо пускате през нощта вода? Това е другия въпрос. Защо през нощта пускате вода? Водата трябва да се харчи само за пикова електроенергия. Ми продайте 500 мегавата през деня, не продавайте нищо през нощта. Вчера през нощта сме пуснали само 9 мегавата вода. Имаме вчера, онзи ден от началото. А защо тогава се оправдавате с това, че е ниска цената през нощта? Ако са 9 мегавата. Не продаваме вода. Сега, молбата ми е следваща. За принципите сме съгласни. Да. За принципите сме съгласни, че американските централи трябва да работят. Аз мога да ви тук да ви прочета данни, конкретни данни. Ама и аз ги имам данните за днес, ви питам. Сега за миналата година се обясняваме, забравихме тази тема. За мен е голяма грешка миналата година, това, което се е случило, забравяме тази тема. Ама не, защо? Миналата година, защо ние сме на печалба от там? Искаме от тук нататък да знаем, че американските централи се натоварват максимално. Да. ВЕЦ-овете ще се продават на борсата като пикова електроенергия, за да има най-добрия резултат националната електрическа компания. Не, тук са за си спести пари, за си спести пари от разполагаемост, която ще плаща излишно, като ги натовари, ако ги натовари както трябва, и за да получи най-добрата възможна цена за водните ресурси, които има в ВЕЦ-овете. И да се нормализира и цената на пазара на електроенергия в България. Колеги, аз нямам други въпроси. Ако желая, министър може да вземе отношение също. Господин Аталай. Сега политически няма да се изказвам, че не ви е необходимо. Добър
добре, че не беше включен микрофона, че не щяха да разберат, че не ви трябва опозиция. Господин Илиев, със всичко това, което чухме, аз мисля, че господин Добрев е прав в логиката, която представя пред всичките. Само че от вашия отговор искаме да ни стане ясно, и ако е възможно, разбира се, господин председател, на следващото заседание, така един кратък анализ да ни дадете за последните 6 месеца с натовареността на американските централи. Поне аз и сега мога да ви го кажа. И с производството. Казваме един ден. Фиделиев, само накратко. Дайте ни натовареността на американските централи, дайте ни работа и на водата. В един график така, ние мисля, че народните представители може да четем и ще разберем кога е и колко е натоварени, колко са били натоварени американските централи, колко е работили в пик вецовете, които ги имате, и кога е пуснато по разпореждане, че има висока вълна. Според мен ЦДУ е институцията, която ви разпорежда как и по какъв начин да действате и с балансиращата енергия, и с другата енергия, която е необходимо да се произвежда за през деня за стабилна електроенергийна система. Нали е така? Да. Добре. Господин председател, нека да ни дадете един график да погледнем с натовареността на централите, на водите, да имаме черно на бяло тук и да седнем да се разберем какво се прави по-нататък. Нали така? Да. Приемам предложението господина Талай. Ще помоля специално за днешния ден и за последните 6 месеца да получим такава справка. И тъй като обаче питахте и господин Цачев от ЕСО, дали той разпорежда какво да работи и какво да не работи. ЦДУ разпореждаше какво да работи и какво да не работи преди 10 години. От началото на либерализацията на пазара през 2007 година до преди време до по-малка степен, в момента до почти изцяло, като изключим американския централи, всъщност и за американския централи, защото те на регулиран пазар пак се ги управлява НЕК. Енергията се управлява и продажбите на тази електроенергия се управляват от самите производители. ЦДУ се намесва тогава, когато има излишък на енергия в системата, и тогава разпорежда включване на помпи. Обаче, за да се стигне до излишък на енергия в системата, това означава, че някой не е продал тази енергия. Защото тази енергия, ако беше пусната на нормална цена, не на 170 лева вчера на борсата ден напред, първо щеше да е по-ниска средната цена, второ щеше да е продадена, нямаше да е излишък. И тогава нямаше ЦДУ-то да разпореди да работят помпи, за да се направи нещо тази електроенергия. Ние днеска се чудим какво да го правим то ток, който вчера не е продаден. И още с нощи. Ама и пазар в рамките на Добре, аз мисля, че ви слушах много точно и ясно. И не съм пропуснал нито едно изречение. И казах, че ЦДУ управлява за стабилността и сигурността, която е необходимо за електроенергийната система. А другото за пазара, вече то е ясно. Но няма как ЦДУ да не се намесва, когато вижда, че системата не е балансирана, няма да действа. Но когато ни дадат графика, когато имаме тези данни пред нас, като ги прочетеме, ще ни светне лампата, дано да е червената. Нямаме претенции към ЦДУ. ЦДУ работят хора в диспетчерското управление, които имат дългогодишен опит там. Те знаят как системата да е стабилна. Ние не казваме, че не е трябвало да пускат помпи, защото няма какво да правят енергията. Те трябва да разпоредят пускане на помпи. Въпросът е защо се е стигнало до пускане на помпи днес през деня. Добре, господин Арменков. Уважаемо господин председател, уважаемо госпожо министър, аз само ще направя едно малко лирично отклонение преди да си задам въпроса, но ми се струва, че днеска продължаваме парламентарния контрол в петък. Същите въпроси ви ги поставихме с почти същите числа, с почти същите изводи. Видимо, и без да имаме договорка, надявам се, не смятате, че сме се договаряли и управляващи опозиция по тази тема, а по данните, с които разполагаме и се публични. Значи в системата има проблеми. Просто ви обръщаме внимание, аз и тогава ви обърна внимание, обърнете вие внимание върху системата,
върху загубите, защото това може да доведе и до други проверки, а не само до нарушаване на системата. Предупредих ви просто приятелски в темата, която има винаги на коректното партньорско говорене между комисии и управляващи. Сега, към моя въпрос ще мина. И той касае ТЕЦ Марица Изток 2. Значи ние всички сме наясно, че ТЕЦ Марица Изток 2 е мощност, която е задължителна за електроенергийната сигурност на държавата. И без нея не може. Всички сме наясно, че освен като гаранция за електроенергийната сигурност на държавата, ТЕЦ Марица Изток 2 е един от потребителите на въглища от басейна на Марица Изток и по този начин един от тези, които гарантира и някаква социална политика. Тоест, свързани са и двете неща. Което на практика означава, че ние трябва да полагаме всяки усилия тази топ-политическа централа да работи. Поздравявам правителството за това, че положиха усилия по отношение на дерогацията и че вече в момента те се има разрешително за работа безсрочно, което е хубаво. От екологична гледна точка за сега няма опасност да го затворим. Поздравявам ви за това, че някак се успяхте миналата година с събиране на пари от печелившите предприятия на БЕХ да купите емисиите за този ТЕЦ. Обаче на всички не е ясно, че това няма как да продължава в бъдеще. И че ако това продължава в бъдеще по същия начин, има голямата опасност ТЕЦа да може екологично да работи, но икономически да сме го приключили. Тази връзка въпроса на госпожо министър е какво смятате да предприемете, за да може ТЕЦ Марица Изток 2, освен да има възможност да работи по правилата на екологията, да не се наложи да го затваряме по икономически причини. Благодаря. Да, госпожо министър, заповядайте. Благодарим, уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Ерменков. Въпросът е много важен, много актуален. Вие сам казахте какви действия предприе правителството последната, може би, година, година и половина. И без тези две стъпки, които и вие отбелязахте, на първо място работата по получаване на дерогация от страна на ТЕЦ Марица Изток 2, а и не само на ТЕЦ Марица Изток 2, и на всички останали централи, които работят на въглища, защото те наистина са гръбнака на електроенергийната система и без тях нашата електроенергийна система не така трудно би могла да се справи. Но едната стъпка е тази свързана с дерогацията, втората много важна стъпка и условия за да работи ТЕЦ Марица Изток 2 беше да бъдат закупени емисиите за 2018 година. Това, което ние успяхме да предприемем като действия, наистина така даде възможност да гарантираме и енергийната сигурност на страната, да се гарантират и работните места на колегите, които работят в Маришкия басейн. Но от тук нататък предстоят още няколко много важни стъпки, които ние трябва да извървим. Надявам се заедно, надявам се с подкрепата и на българския парламент, защото това наистина са важни решения, за които аз разчитам, както винаги, между другото, до сега е било, на подкрепата на всички парламентарно представени политически сили. Та какво ни предстои от тук нататък? Както вие споменахте, в продължение на 3 години българският енергиен холдинг на практика финансира закупуването на емисиите, необходими за работата на ТЕЦ Марица Изток 2, но никой не бива да се заблуждава, че това се случва безвъзмездно. Финансирайки закупуването на емисиите, ТЕЦ Марица Изток 2 увеличава своя дълг към българският енергиен холдинг. И към настоящият момент, в резултати на това закупуване на емисиите, дълга на ТЕЦ Марица Изток 2 към българският енергиен холдинг вече доближава около 900 милиона, близо милиард. Активите на дружеството са малко над 1,2 милиарда. Тоест, още няколко крачки в тази посока и ние рискуваме ТЕЦ Марица Изток 2, най-голямата централа на Балканския полуостров, най-голямата въглищна централа у нас, всъщност да бъде изправена пред заплахата за декапитализация. Затова това, което ние предприехме и като правителство, и колегите от Българския енергиен холдинг, заедно с ръководството на ТЕЦ Марица Изток 2, е направихме един анализ по отношение на възможностите за финансово стабилизиране на централата. Първата и задължителна стъпка преминава към възможността за капитализиране на централата. Тоест, да успеем да капитализираме част от дълга на ТЕЦ Марица Изток 2 към БЕХ
и съответно да увеличим капитала, така че да предотвратим евентуални рискове от декапитализацията на дружеството. Миналата седмица изпълнителният директор на БЕХ, изпълнителният директор на ТЕЦ Марица Изток 2, заедно с други колеги от дружествата, бяха в Европейската комисия. Там имаха среща с главна дирекция конкуренция, защото сами знаете, че увеличаването на капитала в подобно дъщерно дружество се третира като държавна помощ от страна на Европейската комисия. Така че всяка една такава стъпка в тази посока трябва да бъде разглеждана и от гледна точка спазването на правилата в областта на държавните помощи. Затова ние решихме да нарушим традицията до момента, която се следва в българската енергетика и да направим нещо, след което да питаме Европейската комисия. Затова първо решихме да направим своето допитване до главна дирекция конкуренция, да представим нашите виждания за стъпките, които трябва да предприемем и тогава да вървим към тяхното реализиране. Та в рамките на тази среща с главна дирекция конкуренция, ние поставихме въпроса в така неговата сериозност, в неговата важност за българската електроенергийна система, обяснихме какви са нашите основни мотиви и на този етап имаме подкрепата на Европейската комисия, че това е правилната посока, в която трябва да се върви. Но за да вървим в тази посока, на първо място трябва да държавата трябва да постави този въпрос от свое име и тук пак казвам, разчитам изключително много и на вашата подкрепа, за да можем да получим разрешение за този тип държавна помощ, тя да бъде третирана като допустима държавна помощ по отношение увеличаването на капитала. След това европейските механизми по отношение на такъв тип централи предвиждат